Коя песен? Турга-дупка-дупка. Ма изкарайте, пейте му нещо. Ма айде някой да му пее. Пуснете му по телефона нещо, бе, Некъв кючек. Сега ще ти пуснем кючек и трябва да играеш. 6 без 10 кючек. 6 без 10 кючек. Сега кажи, че в момента този клип се публикуват вечера в 8:00 12:25 по битвите. Чулим? И се гледай по Искам телевизията. да кажеш сега. Нямаме телевизор, бе. Ще до вечера ще те викна. Давай си. Това си го обичам. Давай, давай, давай. Така, добре. Още един път, давай. Много мъжна песен. Не кари да само. Що, прави президента тази работа? Работа с монархията. Така. Дай цигара бързо. Бързо, дай ме една цигара, бързо. И граджите ми без цигара да седи, това не мога. Така, сега си, ти си. Давай, давай. О, де. Дай. Ще му взема и бира си да се малко. Давай. Ти си човека. Така. Спираме вече клипа.